Пак не съм на тези честица. Първо тук, бе. Сериозно, стройте се, трета група. Господин Биников, може ли да дойдете да оправите ските на момиче? Малко по-тихо с мен, че 6 години работи. Чакай. И се взима. Хайде горе, моля ти. Ох, нека си надели една цигарет съм искал да бъде. Лик ленко нос. Стой нос на лико, аз не нос. Вода носите. Аз казах, че ти носите в чаниците вода. Помните се. Сериозно. Значи. Започваме. Не ги гледайте другите групи, те не ме интересуват. Важното е ние да си вземем материала. Не ги гледайте втора и първа група. Това е линията на наклона. Това, колеги, сега линия вече. Не живот? Така, сериозно, моля ви. Те по-сериозно, дръжте. Катерина, ти се здъвкаш, я се стоя. Това не изкипи отиваш. Горчито. Върните, че показвам упражнението. Значи, това е линията на наклона, тази се разбрака на живота. Тръгваме от тука. Рао! Рао! 3 метра, 2, задържаме, рао! Пренасяме тежестта. Забиваме на средата на завода, забиваме щека, долна щека. И прибиваме горната ска и завършваме завоя. Сериозно! Хайде да се към блека. Така, първият да тръгва отгоре нагоре, отдолу надолу и всички да ме чакате пред хижата. Много съм доволен от днеска, много добре се представихте, доволен съм. Значи взехме си материала, не ги гледаме другите групи и това е. Благодаря ви за днес.